И така, здравейте на всички от YouTube, аз съм MetalCraft и тук при мен TichnorLone93. Имаме Skyblock, знам, имаме доста парици с него вече. Но, викам си да започнем и нова, в смисъл да има какво да правим. И така. Как чакам падна? Качвам тук, оттам. Не, чакай да си така, парите тук. И така. Мале, служиха ми една Мартин и саме да разле. Така, значи... Сега... направихме си... Не, че сме си набрали. По-точно, да, направихме си нова поредица. Измислихме я. Намерихме място, където да започнем. Мамка му, микрофона трябва права, така. Как се чувам така? Дива. Добре. И, нали, тук да започнем. Всичко ще го оправим, сега това ще го махнем. Ще се направим нещо като къща, обичам Extreme Hills. Точно това ми беше идеята. Първо да намерим Extreme Hills, чак тогава започнем. Знам, че ми забива. Обаче не съм изключил компютъра, сигурно с нощи. Да, не сигурно, ами точно с нощи не съм го изключил компютъра. Знам, че някои хора не го изключват по цели седмици, обаче за мен да не изключа компютър за един ден, знаете ли какво значи това? Само, че да... Ти на тайни ли играеш? Никво, да. Верно ли? Да, като снимам винаги и така. И на шорт, с нощи си имах на шорт обаче. И така. Още не съм качил новият клип, но... В смисъл, новия клип имам предвид. Един сервер, който е GameMod. Той беше направен вчера. И бях поканен там да играя. Там бяха всичките, които познате от VBOX. Всичките геймери, които познате от VBOX. Не всичките. Имаше 20 човека, първите 20 човека, които бяха влязли. Я ми го да е по-смена. Добре, той сега е в момента онлайн и ще има клип скоро в YouTube. Даже може би днес ще го кача. Вече има един стак, what the fuck. Какво има си един стак? Дърт има един стак. Верно ли? Да, стак и 18. И така. И ви казвам, ако искате да го пустите, ще има... IP в описанието на клипа, който ще кача, само не той, а другия, да, който бях заснел. Не съм сигурен дали там бях казал, че ще дам, затова сега казвам тука. От сега си знаете. И така. Не съм голям фен на Foggy Survival. Ако знаете на кой е то Survival, моля абонирайте за този човек. Просто, ако не го знаете, това е Little Lion. Да. Днеска правихме влог, обаче тази шматка нещо не може да си намери. Не може да си намери това. Къде си е заснел клипа. Интересно ми стана как така. И да, ако се чуете тия камени раути как са такова ни, ами сървъра ни пусна направо с тях. В смисъл така си го направихме. Не че ни пусна, ми читнахме, така се каже. Храна сме читвали по-добре, за да не е чак толкова лошо. И така, вече имам два стака, затова обаче нямаме дърво, наблизо трябва да има, да, ето натам, Тихомир, ти стой тука, аз ще направя един waypoint, казва се Home, и yes, не мога да дрифта. Да, снимам с 20 фрейма, what the fuck, снимам, в принцип, като не играя, снимам с, снимам пък аз, играя с... по 100, понякога стигам даже и 300, понякога казвам. Това е единствено, когато компютъра ми е рефрешнат, не работил сигурно 1-2 дена, което е малко така... Тъпо. Не, рядко, щях да кажа. Рядко, войно. И така всички, които се чуват, Тихомир 1-2-3, той профилът ме е VBOX профил. Той няма, има YouTube канал, само че не го използва, защото си забравя паролата. Искам не, само... Не, няма да се направи друг. Ой. Окей, но все пак не качваш там, така че. Искам да проверя нещо. Може да се премести там. Yes, няма биом. Взема само биом. Обаче няма такова, няма значение. Това ще дам за едно нещо, което да намира дупки, не дупки, пещери в
от земята. На Ремини мап става въпрос. Ако си гледал Fog Survival, би трябвало да знаеш. В смисъл, не всеки път показва, но новият епизод на Fog Survival. Така сега в момента нямам един чипс, защото кей ми. Аз го изявах между другото моя. И аз ям като твоя. Така ли? Окей, не го рекламирай. Само аз мога да рекламирам, не знаеш? Чакай, ти може само да го рекламираш. Аз съм рекламно лице, бе, не ме ми предлагат всички да рекламирам тука. Презерватив предлагаш ли? На малките деца. Ей, чакво на малките деца, ти... Още малко, ще кажеш на възрастните. Те си може да си купува две. Така. Събрах 20. Само трябва ми падна от някъде саплинг. Събери 32. Окей. Ако има, ако се стане брадва, ако няма не взема. Аз имам брадва, забрах да използвам, бе. Ле-ле-ле-ле. Аз имам брадва и забрах да използвам брадвата. Ай, сега вижте колко е тъп. Не си гледам това. Инвентарито няма значение. Whatever. Няма да е падна, ай, паднал саплинга. Така си заседиме, даже два вече падна. Даже не два. Пет, шест. Така. Седем. Всичките ще ви се бъръжа, защото ни трябва се пак. Ако се чуете тази вълна откъде, виждате колко овци има тука. Тъпвам. Не, не, с телеп... Не, аз имам iPad по хвана. Да, може да телепортираш. Разгледам там, имах си имам още... Опа. Как се движи с мен. И така, тук пак има някакво блато. Само че не ставаше въпрос за него. Има храна, както виждам. Здравей, храна моя. Храна твоя, ама е моя. Ето Survival, не знам кога ще правим клип на едно. На кой? На Metal Survival? Давай, може. На Metal Survival имам един клип, но още не е качен, защото ме мързи. Качвам други епизоди. На Metal Survival чакам... подходящ момент, когато да кача. Нов епизод. Храна. Имам 8 паржоли. Дай ми 4. Ела да ги изпечеме някъде си по някакъв начин. Някъде. Кой се бери Коблштайн? Коблштайн. Окей. Сега си сборих във тука са. Мадафака, много ми забива. Така се прави, дай ми го. Имам чувство, че от... не знам от какво. Ами си, в къща си? Не, не съм къща. Ей, шет. Аз имам 40, ще бере един стак и се връщам. Аз имам 18, не бе. Няма значение, аз трябва да се бере още. Не ми стане на мен един стак, да имаме. Защото иначе става лошо, знаеш какво значи става лошо? Лошо става, когато става лошо, а това става много лошо, когато стане лошо. Какво смееш? Педерас. Педерас е майка ти. Педерас е баба. Баба ми не е педра, защото не имаш. Ей, давай, ей, давай. Така, остават още малко. Така, много ми забива, бе, братле. Аз, защото имам и хамачи и хоста ми сервера и това така става. Може да го хоства вече той. Скоро време, може и есть дроп на ябълка. Много саплинги. Колко на колко ще ни е къщата? 25 на 25? Не, не, не. Ще бъде много на по-малко. 10 на 10. Не, възикам се. 20 000 на 20 000. Аз имам 32 пясък. Някъде крава няма ли? Някъде крава няма ли? Някъде крава, някъде крава няма ли? Искам крава. Краварке, къде си бе? Май видим спайдърче. Yes! Спидърченце, спидърченце. Дай ми го това метал, че откачу вече. Да бе, днеска Херлин така напуши. Ох, напушихме с Херлин, леле. О, това яко е, човек има гравел. Мрази гравел. Това яко обаче мрази гравел. Ничи ме пещера, ме няма значение. Аз мога да ме телепортираш така. Профил. Не, чакай! Тук има едно дърво, трябва да взема. Позавте, ааа, става вечер, метален. Знам. Къща, пъля. Мога да ме телепорт, ако обичаш. Ако обичаш, ще отивай си в кома, аз съм в кома, бе, идиот.
Е, fuck it. Окей, аз съм близо. Обаче тук виждам някакви... Аз те виждам. Yes, браво, взимай, взимай. Аз съм горе, може телепорт. Не, почти съм горе. Още на 50 метра съм от къщата. Кола не се намира толкова трудно, спокойно. Да, точно. Само че сега като идеме там, горе може да се спауна решивани зомбита, което... Аз като направя добре, имаме 6 колко. Почна да ме фраска... Демич. Глада. Не знаеш долу с печка и колко. Къде сте телепортнал направо с тебе, ама ще това? Ама гъд! Викам какво става тука, е толкова... Твършиш, бе, идиот. Права път на... Добре, дай тук напред един красив тебъл, аз ще обработам моето дълго. Окей, аре, че ще умра и... Яре, бе, какво чекаш, бе? Аре. Дай ли картинце, но окей. Падна ми шипто за водата, майко. Шиван зомби. Аре, идва слагат това... Его. Чести имаме ли? Нямаме. Окей, сега ще направя. Да. Точно 8 за един чести имаме. Аз имам цял стак и... Ти направи един чест, аз ще направи. То. Направи ли един? Да. Okay. Не бари други чест. Слагай идиот. Къде слагам, бе? Паржолите, бе! Мръдни се. Окей, печката. О, паржолите, пока ще я да сложа. Не ми трябва паржола първо. Охо, ес, добър. Остей ми я на мене. Окей. Okay. Ти си изял една. Не, взимай. Тъпвам се на мене. Само да не дойде някъде скелет. Някой дойде. Охо, фам. Окей, са на мене. Да, окей. Okay. Мен ми трябва още една пържолка и... Добре, чакай тази за мене. Добре, бе, спокойно. А я си вземе така, бе. Аз съм изял до сега 2 паржоли. Добре, я ще и на мен ми трябва 2 още паржоли. Взима още една, другата е за мен. Да е. Готово. Да си направим легла. И... Така. Първият епизод няма да си направим цялата къща. Тихомирай, ох, представя как се да си взех за двама, там няма значение. Така, ето ти дървото си направи, ти лего. Ти имаш. Аз съм направил. Окей. Okay. Ай, чакай, не! Браво, не се ебава. Турай да се пече. Сант. Опа, аз имам пръчки, бе. Взем две култура. Така, аз взимам един стак дърво и почвам да правя къща. Окей, okay, аз взимам един стак. Чакай. Добре, не точно там. Игам си. Ау, ти да не си го заградил. Мисля, тук да не си го направил. Не, защо? Така, ти го. Не, бе, не дай да го правиш. Така е грозно. Де би го е! Не сложим такова, бе, йо, и тапак! Живей! Ще се оправи. Окей. Okay. Мамка, следващия епизод няма да го хоствам аз, освен ако... Казвам ако... Тихомир го няма. Най-вероятно няма да го има. Е, защо? Окей. Okay. Няма да го има. Така. Сега започвам да прашим на тази къща. Хубавото е, че сме на Extreme Hills, обичам Extreme Hills. Знаете ли какво значи Extreme Hills? Golden Apples. Изчезли от там, няма да бъде там. Така. Окей. Okay. Let's do that. Къща ще бъде малка, няма да бъде. Няма да стима трично. Ай така.
тука. Още едно купче. Няма бъде голямо, просто че щихме за да има място. Колкото повече. И сега тук ще го изравниме така нагоре и всичко ще го махнем. Ще го махнем, ще схъвим всичко. Гледай сте сървайва от ТТ. Тоест Тонгуис и Тинчето. Допреди ги гледах обаче нещо, те се... Тонгуис не мога да си има, няма значение ние да правим реклами на Тонгуис, защото Тонгуис... Не Тонгуис. А ние сме... По-точно аз съм. Окей, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайс. Врата се мисля да бъде тук. Да видим дали ще бъде... Добре. Yes, първото XP за мен. Викам да, е така ще бъде вратата. Пребах се. Що я направи така? Така! Що ти тъпа курва? Курва е... Я си гледай работата, жена. На тебе. Йоп. Три. Е, бал съм го в симетрията. Цемета. Чакай. Почакай, бе. Какво ще чакам аз? Махни крафта от там и го премести на друго място. Защо? Ще го попра. А, така. О, добре, дай крафта. Е, така. Ето го пъзду. Да, добре. Слай го. Е, от това страна го слай. Аз го аз ли съм го заподел ли те? Да, ти го дай. Някой ми е само естествено, някой ще ми пише винаги, бе. Това е, веднага, please like, sub, sorry for spam, бе. Гледай си работата, бе. Кой ти написа? Абе, зави. Така тук има сам още. Това е яко... Че... Торче. То глас, как ще го правим с гласа? Първо чай да направим къща, пък тогава ще гледаме гласа. Викам да не е много така отворена къща. Каквото и да значи това. Гледам да няма много прозорци. Ако някой е умен, ти какво означава отворена? Че то всички са умни, не знаят какво е отворена. От дебели или тънки стъкла? Дебели. А, така да е тънки. Да не хабиме много. В смисъл да бъдем по... Икономични. Ми да, хората тук протестират за тока. Ние тук спрем на най-големите богаташи. И сега имам идея поне. Ще съм голям пич, къщен ще бъде... Е така. Това ще го махна. И ще направя... Фак мрази го, така се получава. Мамка му по дяволите отново. Again. Окей, тогава ще го направя под... не така. Тринаха ни стъклата, супер. Точно ли бях? Или има, останаха още. Ай еее. Ей, момент, взе посади дърво, бе. Посадих, бе. Има още заплинги, само че. Мамка му лак. Мога се преместа от чивания лак. Така. Мисля, че така къща изглежда по-добре. Естествено, аз така мисля. И затова така ще направя сега едно... Я мети две дърво. Едно две.
Ох, чакай, не го взимай, аз ще го взимам. Това. Може две дървета. Ей са, е, чай. Е, тука вземи. Чай. Това го вземи ти, сега ще метна още. Метнах ти. Хубаво. Абе. Още ли искаш? Не, не, бъде. Ох, прецакаме. Готово. Само вкачвам ти слагаш и ме бъгна. Готово къщата. Не, не мисля, че е готово. Мисля да поправя още. Мисля си е така тук да бъде. Видим как я заглежда. Сега ще проверим как изглежда. Надявам се да е добре, защото къща е яка. Нали не си преработил цялото дърво, което имахме? Не. Сигурен си. Изглежда ли добре? Да, горе-долу. Ще ми помогнеш? Ще ми помогнеш? Да. Аре. Две, три. Аре, три. Готово. Сега последен ъгъл имам тука. Два последния ъгъл. Аз съм там мината. Не, мината още не направи. Мината още не направи. Има време за мина, има още 5 дена. Нека ще 5 минути. Но да я казвам 5 години, ти пак викаш. Искаш да кажеш 5 минути. Не искам да кажа точно толкова. Пак ми трябват... 6. What the fuck is this? What happened to me? And what happened to you? Ти го каза като Чък Норис, бе. Браво. Не с какво напрачен, аз съм Чък Норис. Ти какво знаеш? Окей, къщата стана перфект. Сега вече мога да кажа, че съм пичага. И сега е времето да си направя кирка. Ох, т.е. лопата, но няма значение, без лопата ще действам. Абонирайте се за тъпия метод. Абе, тъпия е майка ти. Компютърът ти е майката. Тъп ти е компютър. Не, не е тъп компютър, тъп ти е компютър. Тъп ти е компютър, да, криво тъпи. Ако имаш лопата, ела тук да ми помагаш. Ми нямам. По дяволите! О, падна ли? Но ти. Не, нищо, не, кака ще падна, бе ти, лот ли си? Къде падна? Не съм падна, бе. Не съм паднал, бе! Не съм падал, бе, човек, бе, виж ми, че съм тука. Да, тук виждам някаква дупка, да, като гледам колко не си паднал. Мадърфакър, забива ми и не мога да направя нищо. Тишо, помагай с лопатата. Немам лопата. Как, бе? Човек, да взикаш и се, бе. Holy crap. I hate it. Окей, и мисля да приключвам с епизода, защото вече мисля, че стана 20 минути или повече. Надявам се да ви е харесал епизодът. Очаквайте още. И естествено трябва да се subscribe for me, like this video and comment this video. Да го духате. Абе, я надей да видиш феновете. Хората. Или феновете, както искате. А, само те питам, къде е моето легло? И от тебе. А, да. Прави какво? Чакай. Не. Прави какво? Не. И да го спиря. Ага. Ау. Спирай. Не, фак, ще паднам по дяволите, чакай. Трябва да сложа някакъв си купчето, чакай. А, така. Okay. Така, правим пода и съм готов. С видеото. Да. Бати дупката. Гледам, че стана доста яка къщата. Така. Теб кеф ли те? Да. Скоро ще направим и пода. И ще стане. Тъпите къщи на метал, че видим ме кефа.
тъпите къщи на Металчо винаги. Ама винаги е текефът, окей. Окей. Щом са тъпи. И текефът, значи. Щом са тъпи, текефът. Ага. Окей. Very nice logic. Be careful. Слагай прежър плейтите. О, ес, точно. Само че за вратите не остана. Няма значение, вратите ще са така. Изглежда nice. Look be nice. Или не знам точно как да го кажа. А, така, са слой отвънка. Или, ама, а, така, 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 така. А, тук си забрал да сложиш дървове, как бъгна. А, да, да. Окей, okay, дори ще го довърша. Ей са. Бъгната... Не съм го слоил просто. Иначе отвън, отвънка съм слоил. От тебе единия торч, сложи го тук, къде бях го оставил. Окей, окей, окей. Fucking quack. Окей, това беше хора от мене и от... What the fuck? Where are you? Къде си по-точно? А, да. Гледам, че изчезна нещо. Дай приключваме. Да, го духата. Ева, ева, тук съм. Къде ми е меча? А, ето го. Аре, идвай. До мен е точно, защото съм с... Упти, файн. Аре. Don't shot me. Ааа, факт, нали казах да не беше shot me. Окей, ела. Това беше от мене и от Тош Матка. Аре, чао, да ме ви харесало и се абонирайте, дайте лайк на клипа и коментирайте.